Здравейте, хора! Днес сме се събрали с батеве Тончо и Дидо. Батеве Тончо дойде на гости от Германия. Дойде на гости и сега ще покараме малко. Вземе мотора на батеве Илиан. Тъй като гледам, много му се кара. Някой от вас може да знаят, батеве Тончо е от доста време в Германия и там си има Suzuki 750 GXR 2008-2009 модела. Линк към канала, ако мога, откъдето е горе в дясно ще дам, ако не е долу в описанието. Може да отидете да го видите, прави готини клипчета, готини кантарчета. Як стана? Какво имаш, че? Някакъв хартик или кой имаш? Ох, каква гръмна! С тези боти съм като гол да еба. Ебах му е дамата, бай бах. Що? Много кара те! Много кара ме? Да. Тос пък. А, не, бе. Ти не се давам, а лечинта стигам. Ама, да, аз как знам, гледам, че ти си стигам. Не, аз изобщо не го карам. Как го усещаш? А? Как го усещаш? А, асфалта е друг. Друга, нали? Брат, ти имаш и накарам. Ако искаш, направя една българка. Там повече държи. Е, от тук той пък много разлиза какво. Тук е гадно. Брат, направо е леш. Ма че може скачаме от тук, има на места дупки само че. Е, тук поеваш пък вече топа пък. Да. Добре. Тай ти не обърка, ама направо човек е... Нищо общо, нищо общо човек се спам. Това гава се звучва някъде да го спрямам с звучките. И 6 кубика, 6 години после по-дръкова. Не, успей това, аз лягам и той постоянно намества с... Асфалта?
Но славата е под всяка критика. Топ всяка не била ясна. Аз не мога да напълня гумата, бе, човек. Нормално. Виж това. Виж гумите. Дето викаш за делението. Да. Не, брат, трябва да дойдете там да покарат. Само как да стане обаче? Мери Маркет. Аз ми ясно какъв е пътя там. Чека съм карал в Германия, знам, това е просто. На Римаркето и... Виж какъв е грапът е и тука, да, само че двойно повече. Смятай. Как няма държи? Когато гума да сложиш на срана, и студенна тя свада пак държи. А тук е на гумата гума, на шибър на сладко да държи. Да. Ай да пътуваме на дървото, ще пушим джигари. Ай. Брат, аз го щипвам, той боксува, бе, човек. Да. Ти си. В Германия никога, никога не ми боксува. Никога. Нормално? Ау, гаден пясък. Ах, ще го отърва.
дупката му дай. Са хлъзга. Нещо не съм доволен от моите накладки, като загреят и почват да не спира. Тончо е чисто луд. Чисто луд! Значи на разклона на карандила забавих малко, защото мислех, че ще спрем да изчакаме. Обаче той драсва напреди. И тръна дълго, но не мога го стигна, бе! Тук е тези къси завои. Имаше пясък там. Не, май ми мека е. Бая мека е, да. Бая май се е ударил някак. Дали е? Доста е мека. Дали е? Я мрати напред, видим дали няма нещо забито е. Чакай само да се облекаш. Брат, ти си чисто вод. Що? Щото забавях се на разклона на карандила да го изчакам. И тика драсна напред, тръгнах и в края на правата само е там, та видях и край. Не мога да фана. Аз викам къси завои, сега сигурно нали си види един завой зад мене. Намалях и вече и тука. Давай, давай. Няма нищо е, давай още. Няма е. То спич, дали няма компресорче? Хора, здравейте, не знам дали се чува микрофона. Отивам до вкъща да взема колата, защото имам компресорче, имам ефетили. Ще взема и някакво праскаво. Да видим на бати ли Тончо. Що са пукна тая гума и къде са пукна. Взема колата и ще оправим тая дреболия. Изобщо не съм доволен от предната ми спирачка, да е като загрее и не спира, бе. Иска ново стискане.
Хем с един прост е работа, нали? Ама старите ми мотори не бяха ден. Взема да спра камерата и после ще я включа. Като идвам нагоре с колата, хе-хей! Пати Вицеко, на спасителна мисия. Трябва ти ми и там горе. Ай, като се кача, ще пусна камерата. Мамка му, един фитил, втори фитил. Един пирон от тук влиза и излиза. Мамка му. Той, дедо, де го фърли този пирон? Е, някъде в тревата. Някъде в тревата. Е, шибам те в мед, брат, не? Дрон да издържи до долу, че леко се чува, ама няма ще държи. Дай му, Васко! Ай, той беше от днеска, за вас, той беше от нас, за вас, днеска. А? Нека ли иде още не? Не, не, добре. Това беше от днес, от нас, за вас. Ще се видим другия път. Peace. Ей, не забравяйте лайк, сабскрайб, коментарче, тилни, да се чувстваме. Ай, и към банка. Ильянски с момчета от Ямбо. Ала.